Когато говорим за съня, обикновено се сещаме за познатите съвети: спи по 8 часа, изключвай телефона час преди да си легнеш, нека стаята да бъде по-прохладна и тъмна. Но какво всъщност представлява сънят? Това е времето, в което тялото се възстановява, хормонът на растежа се освобождава и се образува нови невронни връзки, преработват се, подреждат се новите данни, чувствата, преживяванията от изминалия ден. Това време на изграждане на тялото и ума, по време на сън, новите спомени се задействат и се преразпределят между различните части на мозъка. Те се укрепват или пренареждат така, че мозъкът да може да учи, да помни, да се приспособява към нови обстоятелства. Така процесът е тясно свързан с пластичността на мозъка, способността му да се променя през целият живот. Сънят е един от най-силните съюзници на дълголетието. Той е пряко свързан с всички наши системи и им дава възможност да се възстановяват. Няма нито една система в тялото, която да не се подобрява от съня и да не страда от неговата липса. Мозъкът, защитните сили, хормоните, метаболизмът, душевното равновесие. Лишаването от сън може да бъде по-разрушително дори от липсата на движение, от неправилното хранене. Сънят закрепва спомените в мозъка и ни помага да учим, да запомняме и да извличаме информация, намалява тревожността, смекчава душевните тързания и рани. Списъкът е безкраен. Както казва изследователят на съня Матю Локър, сънят не е награда за добър съвършен ден. Той е условието да имаш добър ден. Нашият вътрешен биологичен часовник, наричан още циркаден ритъм, е главният диригент на тялото. Той регулира кога заспиваме, кога се събуждаме, кога се отделят хормони, кога организмът се възстановява. Колкото по-кратко е средното време за сън, толкова по-кратък е животът. Второ, качеството на съня: можем да спим 8 часа и пак да не се чувстваме отпочинали. Сънят се състои от цикли, ако те са прекъсвани. От чести събуждания мозъкът не преминава през всички необходими фази. Около 21 часа започва естествената подготовка за сън. Мелатонинът повишава температурата на тялото, леко спада с около градус и половина, а нервната система преминава към режим на възстановяване. Между 23 и 1 часа започват първите фази на дълбокия сън и тогава е необходимо той да се превръща в най-мощното средство за възстановяване, което природата ни е дала. Слънчевата светлина рано сутрин може значително да подобри сънят ни вечерта. Движението, упражненията също са важни. Те увеличават натрупването на аденозин, молекула, която създава усещане за сънливост. Колкото повече аденозин се натрупва през деня, толкова по-лесно мозъкът преминава в дълбок сън вечер. Дори кратка разходка след обед или вечер може да помогне на тялото да се отпусне, да се освободи съзнанието от натрупаното ежедневие. Някои хранителни добавки, като магнезий, глицин или креатин, също могат да подпомогнат нервната система и обмяната на веществата в периоди на недоспиването. Но е много важно да запомним нещо. Просто сънят не е загубено време и нищо не може да го замести.